Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One taste of what I got. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Whoa. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Койле пупа време. Не знам бе, брат. Чакай малко да видя кой има. Дължихте пари на шефа ми. Извадете парите. Или съм, брете. Искаме веднага парите. Спокойно влезте и ние ще ви дадем парите. Влизайте. Запарете. Запарайте. Аз харам. Чакайте, отиваме да взимаме парти. Сега ще идвам. Чакай малко. Какви са тия колове? Къде са парите, бе? Имаме пари, коло имаме. Сега ще Бе, сега ще ме кажа. сега ще... Ела сега. Спокойно, спокойно с коловите, ще се разберем по някакъв си начин, спокойно. Няма какво да се разбираме, бе, ей! Кажете на шефа, че нямаме пари, бе! Звъним на шефа, чакайте малко. Ало? Ало, Къде си, бе, шефе? тук в едно кафе, що? Ала, бият ни. А кои са тия? Дед, дойдохме да искаме парите. Къде се намираш? Ами, от тях Колко души са? двама с колови. Сега пристига. Ще ми има майката, путката, ленина, пичките, ти ставиш и какво да директва? Вземи калашника. Сега ще взема и калашика. Ще идаме 10 коли. Аз ще взема кирката. Ако се налага, взимай кирките, удари по колите, къде се намериш. Разчитай на мен, идвам след секунда, съм пред тебе. Ще Добре, ги сложат мой. Ай, че няма време и убиват на хората. Стигам, няма време да говорим, айде. Ай. Ко правим сега? Този телефон много чала ми прави. Аз плащам. Чакайте, ще се разберем спокойно. Спокойно, може да се разберем. Няма нужда от насилие. Да. Извадете парите на нага, няма какво да се разбира. Парите! Парите! Чакай, отиваме да взимаме парти. Чакай. Сега виж парите, точно ли са, брат? Точно са, брат. Чакай, хубаво, брат. Ето и парите. Ето и парите. 2, 3, 4, Това са половината. 6. Къде са другите? Останалата част от парите ще ги даваме Утре ще ги давам. след 2 дена. Утре ще идваме. След 2 дена ще идваме. Отново.